Ето, толкова количество, около 700 грама карбамид на 10 литра вода е нужно, за да направите едно от най-важните есенни пръскания. Здравейте, аз съм Октай от Араса Агро и днес ще ви кажа защо е важно есенното пръскане с карбамид. Есенното пръскане с карбамид се прави след листопад при температура над 5 градуса. Третирането помага за разграждането на листата и унищожаването на зимуващите форми на болестите и неприятелите. Освен това, добавя и азот към почвата, който помага за по-силен старт на растенията през пролетта. Аз препоръчвам 700 грама за 10 литра вода, а за по-големи площи от 5 до 7 кг за 100 литра. А ти пръскаш ли овошките си с карбамид през есента? Сподели в коментарите и следвай Араса Агро за още съвети.